Здравейте на всички в втори епизод от поредицата от другата страна. В днешния епизод аз и Крис ще ви представим един различен поглед върху темите, върху които говорим, а именно образованието в чужбина. В последните 2 часа на първи епизод, който беше правилният избор, аз и Крис представихме нашия личен опит и дарахме някои съвети и също така споделихме нашите предизвикателства, които сме изпитали, когато сме дошли в Холандия. И днес решихме, че е време да включим други наши приятели и познати, които учат в чужбина, в други държави, за да видим дали нашите преживявания, които ние сме имали тук в Мастерих, дали се препокриват или напротив са много различни. Не разминават се някои позиции. Точно така. Значи в това видео ние ще пуснем кореспондентските кадри, които ни изпратиха моите приятели Георги, Павел и Косио. С тях ние идваме от една и съща гимназия, оттам се познаваме като цяло. С Павел сме приятели от 7-ми клас, с Георги от 8-ми и 9-ми, нали, някъде там. Той се премести на по-късен етап. Момчетата, значи Георги и Косио учат в Германия в момента и горе-долу са се ориентирали към една и съща специалност, като че ли вървят по един и същи път. Да. И е много хубаво, нали, да видим все едно Косио е Георги от миналото, нали, а пък Георги е Косио от бъдещето, докато Павел, той е в Великобритания, така че, понеже коментирахме с теб Брекзит, и Англия, променя наистина много играта с кандидатстването и така нататък, ще е много от значение неговия коментар. Да. И уверяваме ви, не сме започнали React Channel, това е просто изключение, понеже не можем да ги поканим тук физически да присъстват, нали, разстоянието, дистанцията е страшно голяма. Поне имаме тези кадри, върху които да коментираме. И аз искам да допълня, че освен хората, които ти представи, Стоян Маджиров, един мой приятел от детството, който учи в София, в Технически университет, също ще се включи и ще представи българската перспектива. Българската перспектива и неговия поглед върху студентския живот в България. Ще започнем с видеята, които са ни пратили приятелите на Крис, които са от Германия. След това Павел ще ни разкаже за Англия и накрая Стоян ще говори за образованието в България. Значи, мисля, че е време да започнем. Здравейте на всички, казвам се Георги Петров и съм родом от град Русе. Завършил съм средното си образование в английска гимназия Гео Милев в град Русе и по-настоящем съм студент по икономика в университет Манхайм в Германия. Университетът ми е известен с доброто си реноме сред немските вузове. По последни данни, университетът се нарежда на първо място по бизнес и икономика. Учебният план не е строго фиксиран, което дава възможност на студентите да посещават различни лекции в зависимост от тяхната насока и интерес. Като чужденец в Германия намирам понякога различия в ценностната ми система спрямо тази на някой немски студент. Разбира се, като европейци мисленето е почти идентично в определени ситуации, но все пак това, че аз идвам от чужда страна, ми дава допълнителен тласък, защото съм двойно по-мотивиран и по-целеустремен да се впиша в немската система. Това да си чужденец в определена ситуация си има и своите плюсове, защото ние знаем защо сме напуснали родното си място, родната си страна, каква е нашата цел, какво ни мотивира да вървим напред и какво всъщност искаме да постигнем в живота си. Вече съм от над година в Германия и бих казал, че съм доволен и щастлив от направеният от мен преди години избор. Не съжалявам за нищо, защото за тази стъпка в моя живот аз съм мислил достатъчно дълго и ако трябва пак да направя това решение, то аз отново щях да замина. Здравейте на всички, казвам се Константин Константинов. От град Русе съм на 19 години и от октомври 2018 уча в Щутгарт, като правя езикова година на немски. Дали съм доволен от социалния ми живот в Щутгарт? Така да се каже, да, въпреки че не ми остава много време да се излизам с познати приятели. Съумявам уикенда, поне съботата или неделята да изляза някъде на бар или на кафене, защото през седмицата имам курсове, които са всеки ден от 9 до 1. След това или трябва да работя, понеже гледам да спонсорирам доколкото се може сам престойам в Щутгарт, или ходя на фитнес, или на баскетбол, ако ми става време. Но иначе съм си поставил високи цели, които искам да постигам и затова се стремя колкото се може да
повече да ми се взема времето с неща, които допринасят към постигането на моите цели. И това нямам чак толкова много време за социален живот, но все пак съм доволен. И ако сега бих се върнал и дали бих избрал отново Германия и определено Штутгарт, бих казал да, понеже там се запознах с нови хора, опознах нови култури, промених до някъде начин да се намисля, понеже съм в нова среда, виждам хората как се държат и как възприемат новите неща. И това много ми харесва. И като цяло това е един експириенс, който остава за цял живот. Добре, ако искаш да започнем с това да сумираме на Георги точките и по-късно да коментираме. Значи той тръгна от малко, може би звучеше като реклама, но успя да прослави университетът Манхайм с специалността икономика. Наистина аз съм чувал, между другото. Знае се, че Манхайм е един от най-добрите университети за икономика. Но нещо, което той добави към университета, той нарече университета си европейски. Много, много интересно. Сигурно ще коментираме това. И също другото, което говори за мотивацията, откъде произлиза неговата мотивация, че той идва от чужда страна, но никога не е забравил корените си, никога не е забравил откъде тръгва и с каква цел тръгва. И може би точно целта, нали, да не я забравиш, да че в съзнанието по всяко време това е наистина източникът на мотивация, което различава нас от чужденците. Така че, ако искаш да започнем с това, неговият университет, Европейски университет, значи с европейски студенти. Да. Ами аз тук бих добавил, освен това, което си резюмира, че нали, аз съм чувал, че Германия, в момента не говоря за Манхайм, но това, което знам за Германия от приятели познати, е, че системата е нали, трудно е, доста трудно, че доста теоретична, нали, системата, т.е. все едно като България, просто много по-строго, нали, и така, естествено, доста по-трудно. И че много малко хора завършват в рамките на тези 3 години, които по принцип, нали, по програма. Но въобще огромна част от хората, дори германци и чужденци, завършват за 4, 5, 6 години дори. Нали. Така, това, което чух от Георги, беше различно, в смисъл, това не бяха моите очаквания за Германия, защото той каза, че нали, той може да си избира и предметите, каза, че е много доволен, нали, че е доста силен университета в икономика, така че лично за мен това беше интересен поглед на това, което абсолютно. Подобно това, което може би различава нашият холандски университет и примерно един немски университет като Манхайм е, че таксата, доколкото знам, в Германия не е чак или е безплатно, или не е поне толкова високо заплатено, отново зависи дали е частен университет или не. Но може би и това до голяма степен променя ситуацията, защото ние все пак като трябва да плащаме и за университет, в бюджета трябва да заде в Холандия е 2000 евро. 2000 евро са... Което не са никак малко пари, нали, за един български джоб. Да, това е на година. Но ми хареса как каза това, че ако нали, като европейски университет, че като са европейски студентите в този въпросния университет и някакси това е като една обща база, нали, която ако ти си европейски студент, че аз съм европейски студент, с тебе можем да се разбираме добре, нали? Имаме някак като цяло една ценностна система. Така че много ми хареса, че той показа тази гледна точка на европейските граждани се събират в един европейски университет, нали? И говорят по европейски теми. По-европейски университет от нашия няма да намериш някъде. Все пак ние сме в Мастрихт, знаете, Мастрихтският договор е основал Европейския съюз. И тук определено нали, се усеща една такава европейска пропаганда, което не го казвам с лош принцип, пропаганда е натоварена с някакъв негативна конотация, но се чувства това, че всеки път, когато се заговори за Европейския съюз, нали, не се говори по принцип, повече се набляга на кои са позитивите, отколкото на негативите. Обаче, нали, картите си слагаме и си, аз с тебе знаем, нали, правим тази поредица, за да можем абсолютно честни с вас да ви подготвим за това, което ви очаква за напред. Като говорим за европейски студенти, нали, по-скоро се различаваме по това от нали, нашият национален менталитет и нашата национална ценностна система, отколкото да сме обединени в европейските идеали.
И може би германците и холандците са много по-близо, примерно като народ, и французите, нали, трябва да говорим тези... като култура, като разбиране, които са отколкото ние българите с германците. Да, източният блок, нали, бившите страните от бившия източен блок с тези, които са германци. Защото, примерно, нали, на мен компанията ми е предимно българина, имам си българска компания, а другата ми компания, дето я наричам международната, е съставена от хървати, сърби и така. Да, поляци също. Говорим различни, абсолютно говорим различни езици, обаче все пак се разбираме някакво друго ниво, което аз това разбиране не мога да го постигна с един германец, нали? Не знам, че сподели твоят опит с това, Дани, ти си от по-дълго време. Тук ти, примерно, Боб, твой най-добър приятел, нали? Той е холандец. Да, обаче той не е много стандартен холандец, той има много критично мислене дори и за Европейския съюз, ако трябва да бъда честен, и за проблемите, които са в Европейския съюз, които в момента няма да коментираме сега, ама това е, което ти каза, е, че да, тук не съм се сеща, нали, европейски ценности, въобще интеграция, което аз би казал, че са хубави неща, но липсва критическо разглеждане на Европейския съюз и това, което се случва в момента. Това също го има. Аз имам добри приятели, които са германци, но от моя факултет с повечето от тях не си пасвам като начин на мислене. Като намираш повече теми за разговор с един българин, нали така? Да. Но да върна разговора върху, да върна към Косио, какво бих ми казали? Така, кратко видео Косио. Кратко, но пък е много, много поучително, защото той момчето си го каза в прав текст. Нали? На мен мотивацията ми идва от това да се интегрирам в немската система. На това каза той, нали? Понеже неговият въпрос беше, който ние му зададохме предварително, е, че колко време ти остава за твоя социален живот, нали, за твоите интереси. Той каза, от време на време ходя, нали, като ми остава време. Каза, ходя на фитнес, играя баскетбол. Между другото и Павел, и Косио, и Георги, и тримата са баскетболисти. Но наблегна на това, че аз не чувствам липсата на социален живот, или по-скоро не считам липсата на социален живот като някаква негативна черта, нали, която през цялото време му гложни съзнанието нещо такова. Защото е мотивиран, разбираш, и така, че можем да направим нещо като един вид система, нали си го представи, или някакво уравнение, че колкото по-мотивиран си, толкова по-малко ти влияе липсата на социален живот. Разбираш, като че мотивацията да успееш идва на преден план. Което и аз мога да гарантирам, че и за мен така, нали, за всеки. Когато имаш цели и когато, смисъл, готов си да жертваш някакви преживявания или някакви моменти, които са забавни и хубави със сигурност, но имаш ли целта, която искаш да преследваш, жертвата се и заслужава. Това би го казал, че много български студенти, които учат в чужбина, както и Георги и Косов, да потвърждават това, че са напълно готови да жертват от социалния живот, за да могат да успеят. Това беше нещо много важно за човек, ако иска да успее. Така че мисля, че можем да извадим един извод, защото ако комбинираме клиповете и на Косо и на Георги, значи Косо поставя, че аз съм мотивиран и заради това не чувствам липсата на социален живот като нещо, нали, голям проблем, а пък Георги казва, моята мотивация идва от това, че аз помня откъде съм тръгнал, нали, помня корените и нали, в главата ми е през цялото време целта там, където искам да достигна накрая. И извода, който можем да си изведем за бъдещите студенти, нали, защото все пак към тях се насочвам с тези видеа предимно, е, че ако ти не си придобил една такава мотивация, ако тръгваш безцелно и казваш, то ще му се излезе все някъде края, нали, ще се ориентирам там, като се запозная с професорите, нали, те ще ми помогнат или не, като че ли по-успешни са студентите, които идват с план. Защото аз съм дошъл с план, знам, че и ти си дошъл с план, очевидно и те двамата. Да. Това, което би казал и мисля, че трябва да продължим вече към английските, към Павел, но преди време четах една статия, доста четах една статия за един мъж, който е израснал в Щатите, даже там в Силикон Вали, нали, където е точно, с програмиране, с кодене, супер добре платен, обаче просто не издържа в един момент на начин на живот в Америка и на политическата коректност и въобще на целия натиск на този жесток капитализъм на всичко. И това е нещо, което той беше написал в една статия. Ако отиваш в Америка, отиди с цел, защото иначе ще се сгубиш. И просто ще бъде свършен. И това бих казал, че е много приложимо и тук в Холандия, и в Германия, още в Западна Европа. Просто на такива обороти се работи и тук много неща можеш да правиш и трябва да свършиш в един момент, ако не си поставиш някакви цели. Никой не е казал, че като си 18 години ще кажеш, вау, живота ми е начертан, все пак някаква просто мечти, които да ги поставиш цели и да работиш към тях. Защото иначе
много лесно човек се сгубва тук с всички други тези хора, които и те, даже много хора виждам, които и те не знаят какво правят. И по тях може да се подвежда. Въобще рискът е въздействащ, нали, рискът да не си попаднал на мястото си, нали, да се изгубиш измежду всичките тези възможности накрая да не избереш нищо. Нали? Това все пак ще оставим тази тема. Това ще поговоря, това е много добра тема за възможностите. Хубаво, че все пак я маркирахме тук, за да има напред. Добре, мисля, че е време да продължим с Павел. с Павел.